Намираме се в Панджаби Бак и сега отиваме към пазара, за да си купим чай. Току-що забелязах, че минахме покрай полицията тук, Police Station, и имаше страшно много хора отвънка. Има спирки, представляват нещо такова, хора чакащи. Както виждате, по пътя вървят хора, рикши, коли, мотоциклети, автобуси, камиони, автобуси. Няма правила за движение. मोरो नंबर है हाँ जी 5 के 10 में चाय ले लो बच्चा Така че наистина आप आ जाना मेरे को फोन कर देना यहीं आके मैं गाड़ी इधर ही ले आएगा но не така изглежда за човек, който не е бил тук. ये इधर से जाने Сега का ще अंदर паркираме някъде. कोटक से कोटक हाँ जी Паркираме вече. अच्छा अच्छा यहीं पर आएंगे Хората са много разговорливи. Okay guys get up. Да, we'll just get some tea and седаме за stuff чай. कार पार्किंग में फोन करोगे तो ले आऊंगा okay खाली मिस कॉल है मिस कॉल ओके Така. Влизаме. Така. Това е Рамит. Ще ви покажа малка част от гледката. Тротуара. Това е Михаил. Това е Михаил. Здрасти! This is Romit. Рамит. Our tour guide. Мале, братле, пато улицата. Това е На нещо всички пазар. наши Виждате зрители една на отворена нашия част. YouTube канал искам да кажа, че такава улица едва ли са виждали някъде, може би единствено в Китай, но... Виждате една отворена шахта тук. Шахтата с по-разпопуца. По-разпопуца отворена. Коли влизат. А това е охраната. Мисля. Те са с пушки. Is this the traditional Indian? Скоро. सर इस वहाँ पे बोल रहा था वो Where is